Освен това, тази книга, Георги, която си отворил като себе си, огромна книга. Наистина огромна книга. Румен Манов, авторът на тази книга, ще бъде тук. Рядко може да се види толкова огромно произведение, чието автор е един единствен човек и на всичкото отгоре забележете от неговата лична колекция. Това е книга, която обхваща последните 250 години от историята на България. Така, оставяме в света на книгите. Шани вече от 3 минути държи тази доста тежка книга и вероятно се уморила. Никакви усилия не коства. Добре. Приказка за България. Казвам добро утро на авторът Румен Манов. Добро утро. Една наистина уникална книга. Аз лично не бях виждал подобно българско издание. Още повече, освен че обхваща един доста голям исторически период от нашето минало, още повече тя е дело на един единствен човек. А когато човек навлезе в тази книга, ще помисли, че цял научен колектив е работил върху съставителството на този сборник. Не знам как го нарека точно. Ваши колеги журналисти също не знаеха точния жанр. Да, трудно е да се определи. Търсейки, се оказа, че няма аналог в българското книгоиздателство, което мен така, и аз съм човек, поласкаме. Историята на тази книга като материал е доста отдавна, може би повече от 20, близо 25 години. А активната работа по книгата беше последните 5 години. Имах приятелски, бих го нарекал приятелски екип, който помагаше при техническата обработка. Да, несъмнено. Това... Господин Иля Прокопов, Мирослав Кръстев, страхотен дизайнер. Но така, идеята и начина на подреждане исках да не бъде строго научна, да бъде занимателна, книгата да бъде говоряща. Сега, и тя е говоряща, но това, което наистина впечатлява, че на практика тя се основава върху вашата собствена колекция. Да. И разбира се, и на други колекционери. Не, тук всичко започваме с Свети Иван Рилски. Да. Значи, пресети са около 20 000 документа и предмета. В книгата са публикувани около 2000. Колекция е, когато имаш една тема. Етнография, ордени. Тук има всичко. Тук има всичко. Съвсем така символично започваме от старата столица Търново, защото там угасва с изнасяне мощите на Свети Иван Рилски българската държавност и там се възражда. Вървиме като приказка през територията населена с българи, тогава и Северна Добруджа, и Одринска Тракия, Егейска и Вардарска Македония, Западни покрайнини, стигаме Видин и свършваме с сегашната столица София. Вървейки, виждаме и мъките, и радостите, сватбите, погребенията, помените, чуваме оръдията при Тутракан, стигаме до морето, чуваме шума на вълните, спускаме се надолу, чуваме нестинарските танци, превземането на Одрин, тук-там тихия кротък звън на камбана от някой манастир или църква. Много поетично наистина говорите. Тук, понеже виждаме фотографиите, вярвам и нашите зрители ги виждат, има и непубликувани никъде до този момент фотографии. Това. И документи, не само фотографии. Как ги намерихте? Откъде ги намерихте? Да ви кажа, примерно има една карта на Видин, която така последното и пристанище така, остана като дарение на Държавния архив Видин. Тази карта, аз затова казвам, неведоми са пътищата, предметни. Тази карта беше закупена от Будапеща. Има доста предмети, които са закупени от чужбина, от антикварни магазини, от търгове, от битаци, от вторични суровини, от безхаберни реститути. Много често неща попадат при поредното почистване на София. Колкото и да сме горяли, унищожавани, рязани, прекроявани, оказва се, че все още има. И мечтата ми беше наистина да бъдат подредени нетрадиционно, да бъдат подредени живо и да бъде една книга на незабравата, ако мога да го кажа, да бъдат подредени не така академично, а интересно и да течат, разглеждайки страница след страница, като една река, като приказка. Поздравяваме, защото този ефект е постигнат.
Поне това, което до този момент съм прочел, предстои ми те първа да се запозная подробно с нея. Само искам да добавя, че тази книга се продава. Тя, въпреки огромния си обем, може да я намерите в някои книжарници. Освен това, това издание е и билингва, преведена и на английски, така че мисля, че е един великолепен подарък и за България, и за чужбина. Да, само искам да попитам, имате ли идея как да стане по-достъпна до повече хора тази книга? Аз съм я пуснал в мрежата. По принцип и винаги така в интернет пространството аз съм лесно откриваем. Да. Така че мисля, че това не е проблем. Наистина книгата, така една от целите, една от, не бих казал мечта, но огромно желание да стигне до повече хора, защото тя носи, или бих искал да носи своето послание. Послание за памет, послание за корени, послание за, да не се повтарям, незабрава. И ако може да намериме, защото последните 150 години се нагледахме на всякакви фили. Туркофили, русофили, германофили, англофили, сърбомани, гръкомани. Къде някъде в тези народности има българофили? А къде са българофилите? Но за сметка това е много българофоби. От тази гледна точка. Благодаря ви много за прекрасната книга и за невероятния труд, който сте положили за всички българи в крайна сметка. И аз благодаря.